Какво е това? Не съм го виждала преди. Какво е? Аз съм дете, да те плащам всичките. Ти си дете? Как не нужда? Защото аз съм бедна дете. Защото нямам хора, нямам мама, нямам. О, малко сладък дете. Какво искаш да играем? Искаш ли креница? Добре, аз избера. Добре, не дай да правиш нещо. 10, 9, 8. Да найма не знае. Аз трябва да се скрия. Основното им защитно средство е безполезно. Тези купички, където са... Опа! Всъщност, те често трябва да си муш. Височината е тяхно предимство, сега. Освен когато стане дума за стабилност. Готова ли си? Паднат на земята, трудно се изправят от крака. Лъвовете наблюдават точно това. Да броя ли 20? Да. Другото защитно средство на жирафите 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, последната 20. Готова ли не? Аз идвам. Тук къде? Навлиза в територията на мъжките жирафи, подготвяйки се за предизвикателството. Ето имам нож. Иначе не съм чете. Но любопитна гледка ги кара да спрат. Como стреля? Иначе не съм дете повече. Аз съм мъж. Битката на вратовете. Сега, чакай, че ти правя нещо. Мъжки се бият за доминиращо положение. Чакай малко. И сега, съвсем моя. И заякват. Ау. Иначе, както не съм. Иначе трябва да ги махнем. Иначе, чакай, че ти помислям. Е това, таковата Фреди. Определено не могат да атакуват. Защото аз не съм. Аз съм човек. Иначе съм. Чао, инмачване. Чао. Мирим, сега никак чакалката. Ау. Не мога. Но загубилият битката има опасност да загуби много повече. Лъвовете следват набелязаната жертва под прикритието на тъмнината. Achoo.